Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Сладко от червени череши, вкусно, лесно и полезно. Обрахме черешата и е време да си приготвим сладка зимнина. Без химически консерванти, отцветители, аромати и овкусители. Измиваме 3 кг череши. Почистваме ги от дръжчиците. Изваждаме костилките с молив или както вие решите. През това време в емайлирана тенджера приготвяме захарен сироп, като слагаме 1 кг захар с 3 чаши вода и оставяме да се сгъсти. Когато захарният сироп е готов, изсипваме в него изчистените череши, като дърпаме от огъня тенджерата и оставяме за 10 минути, след което се варят на силен огън, като се обира непрекъснато пяната. Когато сиропът получи необходимата гъстота, сладкото е готово. 3-4 минути преди да свалим сладкото от огъня, се прибавя една чайна лъжичка равна лимонена киселина или винена киселина. Насипваме в бурканчета, които са сухи. Затваряме стегнато капачките и обръщаме с капачките надолу да изстинат. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте ваши рецепти. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!